Здравейте, пичове, аз съм Геймър 21 и днес ще снимам първия си клип на Clash Royale, която ми зацепи. И днес не мисля да правя дълги клипове с битки или някакви такива неща. Мога само да ви покажа откъде да пишете на Supercell за Legendary. Ето тук Help and Support. И те ми отговориха и ми се падна Graveyard. Така. Кой ще пише първия тук? И тя ми се падна от Crown Chest, даже го снимах, сега ще ви покажа. Да, ето, падна ми се от Crown Chest, както виждате. 345 голд, 2 гейм, джем, 10 канон, 4 мини пека, 31 запки и грейвярд. О, е! Така, бъги. Това не мисля, че е най-хубавата, най-добрата Legendary Card. Бъг, кашнем всичко, изчекайте само да се оправи. Да, оправи се едвам. Така че не ми се увеличава пак да ми кашне. И време пак да се върнем към играта. Ето ни. Да, както виждате, съм на 5 арена. То си тъп интернет. Алекс, така, какво? Някой стана? Не, Алекс, не искам да играм. Ми се губи. И кой е влязъл? Той нека ги изгледаме. А не влизам никъде. Айде, Алекс, влизай да гледаме как ще се биете. Добре. Значи нямаме интернет, нямаме нищо. Поне тихо съм навънка. Това е хора, мисля, това е този клип. Дано да е харесал, опитайте се да пишете на Supercell, защото на мен ми отговориха за една седмица. И ето, че се получи. Чакайте, нека ги спектейтам. Те са починали да тършат от кога. Браво. Дай да им пуснем фламенца. Тъпо. Сега ако кашва така, веднага си оставам телефона. Значи то е много неприятно, пълно. Безжичните данни са добри за игра. Ама... кой къщи са. Обаче... Wi-Fi е по-хубав, примерно за Clash Royale. Леле Никола, това знам, че ти си го познал. Нека изгледаме битката и да им видим грешките, като се случват. Фелмо Тауър силно е на Никола. Качи се на 4 и ще се прави на лут. Кнайт, други отбор Рица, Никола го е служил там, защото само той тапак. Елитите са на Алекс, ще спрем Кнайта, сега да сложат валкири. Особено ако не ми крашне всичко. Да, той и аз 18% направо. Айде! Тъпо. Той ще чакате само да видим. Дека на Никола. Сигурно вече е на 4-та, затова. Я се притеснявам да не ме настигне. Айде, зарежи. Браво! Завила. Явно това ще е този клип, както виждате. Нямам интернет. Поне показах Legendary картата. И да ви е харесал този клип. Оправи се. Абонирайте се за моят канал и така. Бай-бай!